мача днес? За матч съм доволен от победата, че се класирахме за следващия кръг. От играта и така не съм доволен в по-голямата част от матча, особено така края на първото и до средата на второто полувреме, преди да вкараме гола. При нас се чувстваше умора, с оглед на това, че вчера и онзи ден в понеделник направихме две много такива тежки тренировки, защото ние сме насочили нашето внимание към матча в неделя с Велбаш Кюстендил и просто този мач го използвахме като поредната контрола, така, и момчетата се чувстваха тежки просто от натоварването в последните дни. Какви са ви амбициите за този турнир? Амбициите играем мач за мач, докъдето стигнем. Сега ще видим следващия противник, къде ще се паднем. Виждате, че по един мач може да се паднем някъде навънка, може и вкъщи да играем. Зависи от много работи. Тия матчове просто ги играем, за да обиграваме отбора, така да доизграждаме стила на игра и да се готвим за матчовете в първенството. Тая купа не ни е приоритет, докъдето стигнем до там. Добре, благодарим ви.